Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути. Здравният министър Костадин Ангелов предлага удължаване на извънредната обстановка с 3 месеца. Подробностите в посвета и у нас. Четвъртък е, 21 януари, ден на родилната помощ. Честит празник на хората, които помагат на новия живот да се появи на бял свят. След малко повече по темата. Ето какво още ще видите в следващия час. Седмица след наводненията. Все още има къщи и ниви във вода. Замърсена питейна вода и замръзнали водоноски. Наш репортер предава на живо. Непроходим път до населено място. Къде и защо? Гледайте след малко. Да видим и как изглеждат нещата на картата. Днес сме във Варна. Село Брестовица, на Боровец, в Русе, Благоевград, село Димчево, село Лилково, Елена, Разлог. Кой откъде предава днес на живо? Ники Решинов от Брестовица, Ивелина Няголова от Варна, Зорница Илиева. Днес не във Велико Търново, а на снежните писти на Боровец. Калчо Петков се включва на живо. От Русе темата. Познайте. Раждания. Ще стане интересно. Здравейте, колеги! Започваме! Скала се е срутила и е увредила компоненти от депото за битови отпадъци край Благоевград. Цитирам БНТ Нюс. Пораженията не са сериозни, но проблемът с срутванията на въпросния скален масив е постоянен. Затова има план там да се изгради защитна стена. Инженери обследват мястото. Геолози направиха оглед и на друго място, в Благоевград. Ската над пътя за парк Бачиново. Целият участък е дълъг 300 метра и според експертната оценка укрепването му е задължително. Преди дни пътят към парка беше затворен за часове заради срутване около сградата на лесничейството в града. Ето вижте повече. Ситуацията е сериозна, още повече, че между асфалтовият път и ската няма отстояние. Освен това, масивът, върху който е изградена тази вада, преминава успоредно на пътя на височина 40-50 метра. Според експертите, там протичат геодинамични процеси, които са главно срутично-свлачищни. Масивът е изграден от гнайси, силно напукани, натрошени. И когато една такава водна система преминава през такива условия, всеки загубен литър от нея директно се инфилтрира върху основата. Започват да се обрушват и да се свличат. За щастие, това не е дълбоко свличане. Това състояние на масива се определя преди всичко от падналите валежи, снеготопенето и в такива случаи преди застудяване е доста опасно, защото отделните участници се активизират. Вече се работи по изготвянето на проект за укрепване на масива. Тези съоръжения ще бъдат подпорни стени, но обязателно анкерирани и изградени върху пилоти, къси пилоти, имат на такива случаи и са добре известни. И също така къси или по-дълги анкери в зависимост от величините на тези сили. Ако започне изграждането на подпорна стена, едното от пътните платна за парк Бачиново ще бъде затворено. При това положение на пешеходната алея ще бъде направен път за автомобили, както и мост, който ще води през частен имот отново за парк Бачиново. За реализиране на тези дейности община Благоевград ще кандидатства с проект за финансиране пред Междуведомствената комисия по бедствия и аварии. Междувременно по пътя за парк Бачиново ще бъдат въведени нови ограничения на скоростта, за което ще бъдат поставени съответните пътни знаци. Земеделци от Бургаско са пред фалит след големите наводнения в региона. Стотици декари пшеница все още са под вода, а реколтата няма как да бъде спасена. Давид Цукнаров разказва. Yeah.
Здравейте, намирам се в село Димчево и по-скоро в земеделските земи тук в селото. До преди две седмици тук нямаше и следа от вода, но след обилните валежи и скъсването на дигата на река Факийска, както може да видите, всичко остава под вода. Дори тя достига на места до 4 метра и както може да видите, има постройки, които са почти залети, само покривът се вижда от тях. А това всичко около и зад мен са близо 800 декара земеделски площи, главно с насъждения от пшеница. С техните собственици ви срещаме в следващите минути. Село Димчево е една от най-низките точки в региона. Населеното място се явява водосборен район на река Факийска и язовир Мандра. Наводненията унищожили продукцията на Димитринка Маринова. Всичко ще бъде унищожено на 100%. Всичко останало беше наторено и изорано за пролетници. Ние се имаме основно слънчоглеите царевица. Всичко това няма да се случи сега, защото не виждам как можем да се отводним. Това е инсталацията, осигурена от пожарната, с помощта на която се изпомпва водата от наводнените земеделски площи, по общо тези три помпи, които се изливат в същинската част на язовир Мандра. Изпомпването става почти денонощно, но нивото на водата спада изключително бавно. Сред засегнатите ниви са тези на Красимир Маджаров. Дълбочината е около 2 метра, на някои места е повече. Това са около 4 милиона кубически метра вода. Щетите, по мои сметки, са около 100 хиляди лева, които ще претърпим. Как ще се справите? С Божия помощ. Друга не виждам. Земеделците ще кандидатстват за помощ от държавата, а утре експерти ще пристигнат в селото, за да оценят щетите. В Димчево има постоянни помпи, които да предотвратяват подобни наводнения, но и те са залети от водата, а трансформаторът им за електроенергия е гръмнал след наводненията. Залята е и помпата за питейна вода. Водата става кафява, мътна такава. И къде пиете вода? От магазина, който има кола, ходи в мина Черноморе, Медо, Житаро, там Ветрен, пък като мен и като нямат коли, си купуват от магазина туби с вода и така я караме. Осигурена е водоноска за селото, но тя е недостатъчна. Кметът на Бургас Димитър Николов е провел разговори с Министерството на регионалното развитие, откъдето обещали подкрепа за проект за изграждане на нова водопреносна мрежа, за да потече отново чиста вода от чешмите на хората. Лоша работа, като вместо сняг вали дъжд. Водата съсипва реколтата, виждате, а и пътищата. Жители на родопските села Лилково и Ситово ще протестират на 2 февруари заради лошото състояние на единствения път, който води до селата. Неведнъж в репортажи по БНТ сме ви показвали отсечката, която е останала недовършена след голям ремонт през 2008. Последните дни обаче заради падналия сняг и пропадания по този път, до тези села може да се стигне само с високо проходима кола. На тези кадри кметският наместник на Лилково пътува към Пловдив, за да внесе поредния сигнал до институциите. Нарекал го е зов за помощ, защото пропадналите участъци вече са 4. Дори с високопроходим автомобил пътуването е риск. Само Държавен горски фонд, държавата за 4 години е добила 100 000 кубика дървен материал от нашия район. Не знам какви пари е спечелила, но е можела да отдели 1 километър да направи пак и нещо. Певецът Наско Терзиев обаче е закъсал на кошмарната отсечка. Идвам и имаше такива големи коловози, които са от лед, че пак се наложи да викам приятел да ми помага. Обаче проблема е пък друг, че няма и обхват. Трябваше да дойда догоре, пеша. Това беше сигурно към 3-4 км, за да потърся помощ. Проблеми има и с автобусите. Притеснени са хората и казват, че живеят в условия на война, а не на пандемия. Тук живеят хора, дънакоплатци. Във вторник слизам, налагаше ми се да сляза до града. Шофьора на автобуса ме помоли да взема кирка и да шкарпирам леда. Имаше 40 см дълбока дупка с остър лед, от който той можеше да се нареже гумите на високо проходими автобус. Камо ли да говорим за бълшинството от българите, които имат обикновени леки автомобили. Просто съм възмутен от цялото безхаберие на институциите. Днес специална техника разбиваше ледената покривка, която е сковала целия път. Според протестиращите обаче, тези мерки са временни и настояват за ревизия на средствата, похарчени за предишния ремонт.
Оправдават се, че са изразходени изградени канавки, водостоци, отводнителни канали. Нищо такова не се е случило. Аз искам да попитам институциите до кога ще неглижират състоянието на тези балкански села, които може да се превърнат в едни архитектурни селища. Ние не искаме да излизаме по улиците, не искаме да ходим на жълтите павета в София, искаме да се приберем по домовете си. Елате да минем този път, господин Борисов, Каневе, да минем заедно пътя, да стигнем до домовете на тези хора, да видите колко е невъзможно. В отговор до БНТ от Агенция Пътна инфраструктура съобщиха, че при подобряване на времето ще започне временно укрепване на трасето, което ще струва 150 000 лева. За сега не се предвижда до изграждане на отсечката от разклона за село Бойково до село Лилково. Ето какво още ще видите до края на предаването. Каква е тайната на балканджийския дух? На гости в град Елена. Ски слалом с Зорница Илиева, пряко от Боровец. Бабин ден по време на пандемия. Ще има ли бабино хоро в Разлог? А във Варна ще бъде издигнат единствен по рода си монумент на загиналите мотористи. Идеята е на мотоклубове от Североизточна България. Те са си направили проекта и го осъществяват. Отделни елементи от паметника вече са готови. Нивелина Няголова предава на живо. Нивелина, здравей! Къде се намираш? Здравей, Мариана. Всъщност, ние в предаването сме разказвали за всички благотворителни инициативи, които мотористите са предприемали тук и във Варна, и в цялата страна, но те също така се занимават и с нещо изключително много важно, и това е да бъдем отговорни на пътя. За тях това е цел, така че те работят и с ученици, и с деца от детската градина, работят и с младите мотористи, за да ги учат на отговорност на пътя, за да бъдат изключително дисциплинирани, за да се намалят инцидентите с мотористите. За този монумент сега ще ви разкажем, защото всъщност думата монумент има корени в гръцки и латински корени и означава да показва, да създава, да напомня. Така че този монумент на загиналия моторист има много по-голямо значение. И какво е то сега ще разберем от моите събеседници. Здравей, Краси, ти си автор на тази идея. Да ми кажеш как се роди тя. Имаше ли някакъв конкретен повод? Имаше конкретен повод преди малко повече от година, след поредната нелепа смърт на наш близък приятел и брат от мотообщността. Възникна идеята да създадем този монумент със собствени средства, с помощ на всеки, който иска, но най-вече и със собствен труд. И това да остане не просто паметник на загиналите наши приятели, брата и сестри, а да бъде символ на един безпирен полет към безкрая. Ти си автор на този стих, който ще бъде изписан върху монумента. Да ни кажеш какво гласи той? Той е съвсем кратичък, всъщност е едно изречение. Животът не е в това да се криеш, докато отмине бурята. Смисълът е да минеш през нея. Фрази за смелчаци. Така е. Ти си автор на архитектурния проект. Да ни кажеш лесно ли беше, трудно ли беше да се роди тази визия на паметника? Не беше лесно. Аз се вдъхнових от Краси Симеонов и още същата вечер нахвърлих няколко штриха върху един лист. Скицирах нещо, получи се така интересно. На следващия ден с моя колега архитект Боев доразработихме нещата, направихме 3D модел, показахме веднага на Краси, той така се въодушеви, много се зарадва, много му хареса идеята. Направихме едно събрание на мотоклубовете, където презентирахме проекта. Съдейства ли ви местната власт, защото без тях не можехте да осъществите този проект? От местната власт получихме огромно съдействие, за което благодарим много. И от района Спорухово, и от община Варна. Цялата документация беше предадена. Защитен беше проекта пред комисията по естетизация. Какво е посланието, което искате да дадете на хората? Най-важното, което искам да подчертая, е, че всъщност да, тази скулптурна композиция е в памет на загиналите мотористи,
но е и в името на живота. И тя даже най-вече е в името на живота. Тя призовава, тя крещи към живот. Добре, всъщност обаче всички мотористи, всички мотоклубове е трябвало да се включат в по някакъв начин да подкрепят този проект. Как се стикова толкова много клубове? Като цяло идеята беше който иска, но разбирате, че абсолютно всеки клуб в, не само във Варна и в Североизтока, и в България е засегнат от смъртта сред нас. И всеки се опитва да приканва всеки един млад мотоциклетист да се пази и да съхранява живота. И точно поради тази причина абсолютно всички клубове в Варна, региона, Североизтока се включиха, както и от цялата страна изпитват желание да помогнат финансово или с каквото могат. Така, и за финансовата част искам да също да кажем, събраха ли се вече парите, които са необходими за изработката на този? Голяма част от финансирането за проекта е събрана изцяло от мотористи и се изработва изцяло от мотористи, но все пак сметката е отворена. Всеки, който има загинал близък или просто иска да помогне, може да даде своите средства, като в случай, че има остатък от финансите, те ще бъдат разпределени към друга благотворителна инициатива, която ние ще организираме отново всички заедно. Така, винаги сте отворени към благотворителните инициативи, което е похвално. Продължавайте все така и така. Монумент, който да е насочен към живота. Всъщност, откриването ще бъде за сега. Се планира да бъде за 6 юни. Ние ще бъдем там, естествено. Мариана, ще ти покажем какво ще се случи тогава. Нямам търпение, Нивелина. Поздрави от мен на тези мъжки и момчета. Повод е тази тема и да припомним и да призовем за толерантност на пътя от всеки към всеки. Сега тема, която следим. Продължава проблемът с замърсената вода в пловдивското село Брестовица. От години там нивата на манган периодично са над допустимите норми. Съвсем наскоро, миналата седмица, хората излязоха на пореден протест, за който ви разказахме. Само два дни след него обаче те бяха изправени пред ново предизвикателство. Заради минусовите температури водата в единствената водоноска замръзва. Но повече сега от Николай Решинов. Ники, здравей! Здравейте, колеги! Отново се налага да бъдем в село Брестовица, селото, което в така последната година изключително често влиза в информационния поток, но това е защото хората не могат да търпят перманентното завишение на манган във водата, така възможностите да покриват елементарни битови, а вече питейните лужди изглеждат лукс. Днес в селото бяха докарани още три водоноски и така вече няма само една водоноска, но хората казват, че в предишните дни минусовите температури, кранчетата замръзват и реално не могат да използват водата в водоноските. Как се справяте, Емануела Караманова от сдружението, което така организира няколко пъти протести? Ами, много просто. Хората от социалния патронаж, които са в непосредствена близост до водоноската, топлят вода, носят на водоноската, поливат крановете с топла вода, за да ги размразят. И след това наливат вода, за да сготвят на нуждаещите се. Все пак имаме късмет, че зимата още не е стегнала, не е освирепяла, защото ако и това стане, убедена съм, че и казани да извличат с гореща вода, пак няма да помогне. Господин Любомир Томов, водоноски имате, ма са замръзнали кранове. Нонсенс. Нонсенс, да. Затова решението е, както го казаха, да помислят за да си преберат съдовете на закрито. Кметовете на общината и на селото са тук, които ще видят отговор на въпросите, които ви интересуват. И другия вариант е питейна вода. За щастие има добри хора, добри фирми, които извършват дарение. Кмета на Родопи ще каже колко са. Отделно от това нещо, ние сме подсигурили фирма, която утре ще достави 4 тона и 200 литра вода за населението и за в бъдеще, докато трае проблема, ще ни оказват съдействие с питейната вода за нуждаещи се възрастни хора. Днес в село Мариана бяха доставени по спешност над 2 тона минерална вода, а община Родопи се ангажира с тази логистика. Господин Павел Михайлов е кмет на община Родопи. Господин Михайлов, така, хората имат вече бутилирана вода, но това не е ли така временно закърпване на ситуацията? Да, действително, днес бяха осигурени над 2 тона вода. Говорили сме общо с 6 фирми, едни от най-големите производители на вода. Всички си отзоваха, вода ще има, мисля, че няма да има проблем за това нещо. Хората искат генерално решение на проблема. Генерално решение имаме готовност за това нещо. Още миналата година, септември месец, от бюджета на община Родопи бяха осигурени 85 000 лева за технически проект,
за подмяна на цялостната водопреносна мрежа на село Брестовица. В момента сме в очакване на един доклад от специалисти, назначен от областната управа, въз основа на който ще обявим обществена поръчка за тази цялостна подмяна. Очаквам от доклада да бъде определен нов водоизточник и мисля, че около 7-8 км ще бъде довеждащ водопровод и около 27 км е водопреносната мрежа, която трябва да бъде подменена изцяло. От областната управа днес съобщиха, че в понеделник е насрочена поредната енте на броя среща в областната администрация заедно с ВИК дружеството, но предполагам нашите зрители, Мариана, успяха да видят клиповете, които хората от Брестовица ни изпратиха на замръзнали кранове на водоноски, на, как да кажа, изключително страшната гледка на течащата вода от домашните кранове. Днес от ВИК ни заявиха, че има решение на проблема водоноските да не замръзват. Има подвижни съоръжения, макар и по-малки като размери, които могат да бъдат поставени на закрити места. Стига, разбира се, от да предоставят такива помещения. Господин Любен Радев е кмет на Брестовица. Готови ли сте с такива помещения, за да няма такива парадокси замръзнали водоноски? Да, помещението трябва да е достъпно за хората в всяка част на денонощието. Знаете, към момента в самото кметство няма как да бъдат поставени, но мислиме варианта те да бъдат поставени в читалището. Търси се решение на проблема. Да. Уверявам хората, че ако се предвиждат пак минусови температури в най-кратки срокове, може би ден-два ще осигурим такова помещение. Добре, благодаря ви. Ами, дай Боже да не се връщаме по-скоро в Брестовица по проблема с водата, да дойдем на 14 февруари, когато е Трифон Зарезан и празникът на виното във винената столица на България. Следим тази тема. Да, така е. Наистина дано да се излезе от този парадокс и наистина хората да имат вода, пък тя да е замръзнала, да речем. Исках да попитам и като колко време ще отнеме онзи другия дългосрочния проект, който да реши окончателно проблема на хората в Брестовица с водата, търсенето на друг водоисточник, но така или иначе, както каза Ники Решинов, следим темата, така че ще ви информираме, ако има ход. България в 60 минути продължава след малко, така че останете с нас. Ето ни обратно в студиото на България в 60 минути. Предаването продължава с много интересни сюжети. Например, за балканджиите, които са известни с несломимия си дух. Мирела Дончева се разходи в Еленския Балкан, където и сега хората не се отчаиват, а продължават да се трудят, да мечтаят и да вярват, че само така всяка криза се преодолява. Вижте какво засне екипът ни. Стремежът към организиран туризъм е отколешна мечта на еленчани. Така не случайно преди 120 години в Елена е създадено едно от първите туристически дружества у нас – Чумерна, а няколко години по-късно започва и строежа на хижи в планината. Този факт говори, че вече по това време е имало организиран туризъм. Така, имало и хора, които са любители на планината, което е най-ценното в нашия регион. Хората търсят удушник в планината, тези времена, които са настанали в ограничение от ширещата се епидемия, хората търсят удушник в планината и много от тях идват, просто преминават, пият по един чай. Това е създадено като дом, нали, изпастирен дом в планината е хижата, както всяка е предназначението на всяка една хижа. Хижите, нашите хижи, Буковец и Чумерна, се намират на билото на Стара планина и са част от международен европейски маршрут Т3, който започва от Атлантическия океан и свършва на Носемене. Така че те са възлови бази не само от местен характер, но и от международен характер. Еленският Балкан е едно от най-прочутите места за еко, културен и кулинарен туризъм у нас. Духът на балканджиите винаги е бил вдъхновяващ за всеки, който се докосне до тази атмосфера. Ами достатъчно е да се разходите в Еленския регион и да видите махалите в планинските райони. Те са пръснати по две, по три къщи. Всичко това предполага, че това нещо е отвоювано от природата с много труд, създаван.
Така че това е за мен, нали, основното. Трудолюбието на местните хора и вярата в доброто. За да чуе и света за Елена и за да се популяризират възможностите за туризъм, преди 26 години хотелиери, ресторантьори и община обединяват усилия и създават един от малкото в страната съвети по туризъм. Идеята беше да подпомогнем хората, които искат да се занимават с туризъм, да се обединим и заедно да вървим напред. Заедно, като казвам, заедно с хотелиери, ресторантьори, общината. В самото начало си казахме, че хората от Еленския Балкан не може да си навредим един други, да сме конкуренция и така нататък. Заедно ще се борим за конкуренцията на останалите населени места, като искаме хората да влизат в Елена. В тази ситуация, която изправи пред сериозни изпитания бранша, хората в Елена не се отчаиват, не падат духом и отново обединяват сили, за да преодолеят и това предизвикателство. В Елена са инвестирали основно местни хора. Тук нямаше тая глобална инвестиция, както беше по морето и в други големи курорти. В Елена хотелският бизнес се държи основно от местни хора. Щом Балкана е жив, значи духът е много силен. То се показва и в тия трудни времена, как оцеляваме с устойчивост и сила. Вярата винаги крепяла български народ, крепи Еленче. Хората в Елена казват, че трудът краси човека, а упоритостта помага. Това според тях е и ключа към успеха. Ех, че хубава разходка из град Елена, благодарение на Мирела Дончева. И докато тя, която е единият ни репортер в Търновско, обикаля Еленския Балкан, другият ни репортер отиде да кара ски на Боровец. И днес предава оттам. Има ли сняг? Скиори и туристи? Студено ли е? Весело ли е? Едно е сигурно, Зорница Илиева ни е обещала среща с ведри хора. Здравей, Зори! Ех, че красота за теб! Завиждам ти искрено! И аз си завиждам, Мариана, здравей! Някои неща в този живот не се променят и слава Богу! Една от тях е планината, зеленото, бялото, как скърца снега. Дай да го чуем. Надявам се да чувате. Да. Студено е, хубаво е, свежо е, хората тук, макар и много по-малко сравнение с която иде година назад във времето, са щастливи и доволни, толерантни един към друг. Разбира се, че както винаги намерих прекрасни хора, на които толкова се радвам и се надявам да ми останат приятели. Ще ви запозная наживо след малко. Първо искам да докладвам, тъй като аз се самокомандировах тук на Боровец няколко дни и правя репортерска проверка. Мога да кажа, че навсякъде се спазват противоепидемични мерки. Пистите са страхотни, има истински сняг, има изкуствен, който се добавя. Всички скиори се наслаждават невероятно на това, че са намерили време и начин да дойдат, макар и за малко. Има създадени изкуствени коридори с ленти, така че да няма смесване на потоци и освен това, всеки може да си зарежда картата и онлайн, за да няма струпване на хора. Затварям тази скоба и отивам към най-готините хора, които намерих. Те са представители на хората в Самоков, за които разбрах нещо. Тази планина има едно сърце и това е хората в Самоков. Тяхното сърце е тук и планината е в сърцето им. Предлагам обаче първо да видите кои са двамата мои събеседници в кратката визитка. Силвия Маджарска от Самоков. На ски се качва, когато е на 5 и веднага грабва купата най-добър малък скиор. На 12 става част от националния отбор по ски алпийски дисциплини. Следва десетки купи и медали, злато и сребро от национални и международни състезания. Печели 6-то място на световното първенство за деца Тополино в Италия. Няколко пъти е носител на купа Надежда, два пъти носител на купа България жени. Личен треньор на Силвия е нейния баща Георги Маджарски. И още, тя е майка на страхотен син и учител в ски училище. Шегува се, че COVID-пандемията не я сломява, а я вдъхновява. Напук на страховете отваря собствен салон за красота и опитва да продължи напред в трудното време. Димитър Антонов, и той е от Самоков. И той се качва на ски на 4 години и така 3 десетилетия.
За ските го запалва дядо му Иван Пешин, скиор с голям принос в развитието на Боровец и един от организаторите на Първата световна купа по ски през 1981 година. Осми сезон Митко е ски учител, а от 11 месеца е и баща на момченце. Ето ги моите прекрасни гости. И наистина сме наживо. Гледате как подготвят за голямото нощно каране пистите на Боровец. Ето го Митко. Ето е Силвия. Ето ги специалните ми малки гости, които ги нямаше във визитката, но тях ще ги чуете, видите, наживо. Кирил Панайотов и Рая Йорданова. Те са големи герои, като всички деца на България. Всички, до последното дете в тази държава. Защото учат онлайн до обяд в планината и след обед карат по 2-3 до 4 часа, без спиране. Но първо искам да попитам Митко, да започнем от големите към малките. Здравей! Хората по-различни ли са тази година, която е различна за целия свят? Хората, които ти посрещаш за 8-ма поредна година, тук, които идват да карат ски? Значи във възрастните има някакво напрежение, но в децата не. Те просто идват тук да се забавляват, да карат ски и това е. Просто в тях няма никакво напрежение. Отнемане на стреса и така. Ти натъжаваш ли се, че наистина има по-малко хора? Еми, всеки се натъжава, което е нормално, разбира се. Има по-малко хора, сезона е различен. Дано не се повтаря такова нещо и всичко се прави за напред. Всички в Самоков стискате палци, поне стискаме другия се. В Самоков, в целия свят всеки стиска палци, това по-скоро да се свършва с това нещо и така. Да. Искам сега обаче да ви представя и Силвия наживо. Аз наистина съм удивена от нея. Това наистина е голям шампион. С няколко големи купи на България и в това време е решила да остави сигурното, там където има толкова много постижение, да отвори собствен бизнес. Невероятно. Не се ли страхуваш? Ами не, просто човек трябва да следва мечтите си, да рискува и да няма страх от нищо. Какво ще кажеш на младите хора, 25-35 години, които наистина малко са в шах и паника? Някои фалират, други остават без работа. Много е трудно наистина на днешно време, но просто трябва да вярват в мечтите си, да не се отказват. Искам на всички хора да пожелая много здраве, късмет на моето семейство, на всички мои близки, на моя приятел. Да им благодаря, че са до мен във всеки един мой труден момент. И ни гледат сега 100%. Да. Последните минути са за вас, деца. Кирчо, Рая, кажете ми, вие сте наистина герой, казвам го пак. Трудно ли е да се съчетава тук в планината до обяд онлайн, след обед каране на ски толкова дълго? Първоначално не бяхме забравили някои неща, но след това си припомнихме и започнахме да караме много бързо. Да, това са вашите треньори. Ние накрая ще видим. Това ще е финал на нашето включване. Райче, ти какво ще кажеш? Трудно ли е тази седмица да учиш и да караш? Ами честно казвам, защото това е последната седмица от първия срок и има доста тестове домашни и е доста трудно да съчетаят двете неща. И да, общото се справям. Гръмва ти главата до обяд, но след обед разведряване. Да, така е. Това са деца, които карат по черните писти. Наистина, пистите на Боровец са техни тази седмица. Кирчо, моля те, кажи на децата в България, на всички, които ни гледат, колко спорта тренираш? Тренирам тенис, баскетбол, футбол, плуване, карате и гимнастика. И ски. И сезонни спортове, които сме. Няма как да не те. Ама наистина, Мариана, аз съм удивена. Наистина е така. И браво, то по време на пандемия. Онлайн. Той не спира да тренира. Какво ще кажеш, Кирчо, на другите деца, които малко оставиха спорта настрани? Да не се предават, да продължат да спортуват и коронавируса да не бъде оправдание за спортовете. Много точно пожелания. Благодаря ти. Той към възрастните. Коронавируса не е оправдание. Райче, последно един въпрос към теб. Приятелства губят ли се, когато децата са онлайн? Ако някой приятел се откаже от вас и вече не ви е приятел, това означава, че не е истински приятел и най-истинските приятели се задържат. Така. Ето, с пожелание, с всичко, мисля да ви покажа, още мога да ви потопя в атмосферата на Боровец, като поканя тези двама треньори с тези две великолепни деца да ви покажат какво могат и това е само началото на нощното им каране. Бели писти, успех на вас! Айде, банка! На добър час! Страхотна енергия!
Страхотна енергия ни даде и на нас, на целия екип в студиото и изобщо на всички зрители, предполагам. Чудно е наистина при теб. Искам накрая само още едно скръцване на снега от тебе. Чудесни деца и чудесни спортисти. Наистина, нещата не се променят. И слава Богу, Мариана! Чувам аз как скърца нашата зорница на снега. Наистина замръзна картината, но нищо, ние си взехме най-хубавото от този сняг. Направо въздуха го усещам, сякаш както и Хриси Балинска. Ние сме тук с нея. Тя също кара ски и на Боровец и къде ли не. И не само кара, но и се състезава. И с нескрита завист, може би не съвсем благородна, гледах сега репортажа. Наистина условията в момента, ако изключим вятъра, са отлични. Да. А как ще бъде през почивните дни? Дано да има още сняг, дано да вали. Гледах там по едни карти, едни снежинки. Колко ще вали и колко ще се задържи? Със сигурност нелюбим израз на уважаемите зрители. Добър ден. Много динамично време. Uh-huh. След ледените дни през миналата събота и неделя, когато дори максималните температури оставаха под нулата, а на Мусала температурата падна до минус 27 градуса. Да погледнем какво е в момента. Това е обстановката в ранния следобед. Виждаме вече слънчево време, температури около 12-13 градуса. На Мусала вече е минус 9, което е съвсем различно, дори температура по-висока от обичайната. Причината е югозападен вятър, с който се пренася по-топъл въздух. И това ще бъде акцента във времето в близките дни, с умерен, временно силен, а в планините и бурен югозападен вятър ще се пренася много по-топъл въздух и ни очаква съществено затопляне. Нека да погледнем температурите в събота и неделя. Максимални стойности между 10 и 15 градуса, а сутрин вече навсякъде над нулата. Това са стойности много по-високи от обичайните за януари. Така че... Значи, ако вали, ще е дъжд. За нелюбителите на зимните спортове се очертава един чудесен уикенд. Ще има и облаци, ще има и превалявания, предимно дъжд, но съществени количества не се очакват. Ще бъдат и като попоръчка концентрирани през нощта на събота срещу неделя и през нощта на неделя срещу понеделник, така че ще има и време за разходка и за чист въздух, но за любителите на зимните спортове, тези, които ще изберат планината, след силният северозападен вятър през минали уикенд, сега предстои силен, но югозападен вятър, който ще създаде затруднения с съоръженията. Някои от тях няма да могат да работят, особено в неделния ден, когато се очакват пориви със скорост около 20-25 метра в секунда. Границата също ще бъде твърда високо между дъжд и сняг на около 1500 метра, което означава, че в Родопите отново ще вали предимно дъжд. Но малко в аванс от понеделник ни очаква съществено застудяване, отново валежи от сняг и много сериозна обстановка. Но преди това един топъл уикенд, в който за тези, даже които не са любители на планините, това е снимка от днес, изпратила ни е Елена Ивелинова от зоопарка в София. Животните, които се наслаждават на слънцето. Това е едно добро предложение за зрителите. Да, да се разхождаме и да се наслаждаваме на по-мекото време. Зорница да кара колкото се може повече тази вечер, утре, че петък и събота, че събота и неделя може да не е чак така снежно. Благоприятно. Но аз се радвам, че от понеделник застудява. Ако искате, ми се сърдете, аз обичам зимата да е зима. И сега, Хриси, остани за малко още, защото предстои още едно много забавно пряко включване. По много сериозен повод. Днес е денят на родилната помощ. Каквото и да кажем за хората, които дават път и светлина на живота, малко ще е, разбира се. Поклон и респект. На Калчо темата му е при сърце и затова сега е в Русенския университет, за да ни срещне с най-младите, които са избрали мисия на акушер. Калчо, здравей! Ти и раждания,
Каква е топлата връзка? Здравей, Мариана. Да говори мъж за раждания и за гледане на бебета е все едно жена да говори за казармата. Но ние в нашето предаване сме гъвкави, креативни сме и можем да се включим навсякъде, стига това да е в интерес на нашите зрители. Както каза ти, ние сме в Русенския университет, за да ви запознаем с едни момичета, които само след няколко години ще помагат на жените, когато раждат, ще бъдат до тях в този прекрасен миг. Но преди това искам да ви запозная с асистент Михайлова. Здравейте. Здравейте. Кое е това страшно нещо, което като видят мъжете и припадат и никога не искат да присъстват на раждане? Кръвта, липсата на психопрофилактика на самите бащи за раждането, болничната обстановка. Факторите са много. Вие били ли сте на раждане, когато стои бащата там? Да. Как реагираш? Ами някои го приемат доста така радостно. Приемат го добре, но някои не. До толкова налага се и да има друг лекарски екип за тях. Ох, както се казва, дано не сме там. Това са само да ви кажа Мелис и Катерина, бъдещи акушерки. Те в момента заедно с асистент Михайлова ще ни демонстрират как се ражда или се изражда бебе. Кое е правилното? Изражда. Изражда бебе. Но тук е професор Сербезова. Професор Сербезова, която дълги години учи тези прекрасни момичета да бъдат близо до майките в този момент. Асистент Михайлова, вие можете да започнете с процедурата. Ако трябва, ние ще помагаме. Има ли интерес сега към, само да към тази професия? Каучо... За какво идват момичета? За това, че ако пред... имат сигурна ако работа ни... след време? Чуй ме. Или... Трябва да го вметнем това. Професията е свързана много с позитивната емоция. Ако има деца, които не са подготвени за тази да гледка, нека родителите да се погрижат. Да видиш как бебето поема първата си глътка въздух. Това наистина е една голяма емоция. Да, и това е един от мотивите на нашите студенти, на нашите прекрасни студенти. А другият, не по-малко важен, е това, че всички наши студенти се реализират в лечебните заведения в региона и в страната. Много малко от тях имаме реализирани в европейския, страните от Европейския съюз. Това не е истинско раждане. Нека да не забудем само зрителите да не се оплашат. Това не е истинско раждане. Това е макет, на който очевидно... Това не е истинско раждане. Разбира се, това са макети, с които децата, учениците, всъщност и студентите се учат. Да. След малко ще видим как се повива бебе. Изчакайте, деца. Ние ще продължим с професор Сербезова. Това е малко стресиращо, наистина. Момчета, имат ли мъжете интерес към тази професия? По принцип, професията е разрешена за мъже, но ние досега не сме имали кандидати мъже. Някак нашата работа е свързана с много с интимната сфера. И бременните жени, младите майки предпочитат до тях да стои акушерка, жена, момиче, млада жена, ето и нашата асистентка, е бивша наша студентка, която започна работа при нас и ние се радваме на това, че със желание преподава. Така че не много момчета идват при нас. Асистент Михайлова, бебето вече, както се казва, е родено, след което попада в ръцете на акушерката. Веднага ли майката иска да го вземе или първо вие го слагате и казвате някакво наричане? Какво е това наричане? Наричането е за успех на бебето, за бъдещето му, да бъде здраво, да бъде силно. Това е бабуването, което е... Така, момичета, вие можете ли да бабувате? Така, добре, само тук да не пречем на камерата. Хайде, бабувайте на това бебе и какво правите? Повивате ли го? Първо се извършва след израждането на бебето. Първо се извършва подсушаване на бебето. Това е много важна стъпка. След това се извършва обработка на пъпния остатък. Вземат се колко е тежи, каква е дължината на бебето. След което се извършва повиването. Междувременно, докато се повива, се бабува. Пожелавам ти и ти наричам да бъдеш здрав като скалите, да бъдеш силен като земята ни, с дълголетието на орлите, да сбъдваш мечтите си, и никога да не бъдеш пречупен от трудностите в живота. Мили, аз не можах да разбера, момченце ли родихме, момиченце ли? Момченце. Как разбрахме, че е момче? Защото това е първото бебе родено в... Колегите в апаратна си, всичките видяха, отчетоха, казаха момченце с доза радост гласа си. Ти не си разбрал какво сте изродили, пък присъстваш на това раждане. Явно много се вълнуваш. Как да разбера, като аз искам да гледам натам?
Не искаш ти си деликатен, да, извинявай. Да, именно затова гледам да не гледам на там. И затова питам, в крайна сметка, какво е? Да не е да го объркам. Пръщам си думите. Протокола на бебето. Тъй като се роди, първо се проверяват неговите генитали, казва се на майката какъв е пола на бебето и се моли жената да бъде, да повтори какъв е пола, за да не няма никакви обърквания след това. Асистент Михайлова, защо веднага го давате на майката? Бебето усеща ли, че това е майката? Да, контакта, гърдите, околоплодната течност отделят секрет, който бебето разпознава и веднага се успокоява. Световната здравна организация го е приела като нов метод в нашата родилна помощ и доста успешен, когато бебето е добре да бъде поставено върху гърдите на майката и да се осъществи първото кърмене. Милис, нараждане присъствала ли? Присъствала съм, да. И как е? Изключително вълнуващо преживяване. Но от най-красивите моменти в живота на всяка една жена. И за мен беше чест да присъствам в такова преживяване. Да бъда част, да бъда свидетел в първата глътка въздух на едно малко човече. Това за мен е голяма чест. Ами дай Боже, наистина да се раждат много деца, защото нацията ни има нужда от деца, от млади хора. Марияна, видя, родихме момченце! Родихте, Калчо, и ти взе Много бързо, без никакви проблеми. Да, активно участие взе. Наистина, ние се шегуваме, разбира се, защото сме такива хора някакси. Но чудни думи каза Мелиса и в същото време изключително съм така развълнувана от това, че има толкова млади хора, които ще бъдат близо до майките в такъв ден, полагат такива грижи, правят такова наричане, една древна традиция. Думите имат сила, така че това е важно. Калчо ми изчезна. Аха, ето го. Искам само последно, с риск да ме... Тук съм. Да. Искам да попиташ най-такава смешна, забавна, нелепа, странна ситуация, защото около ражданията има много такива с близки, с роднини, с бащи, да разкажат с цялото почитание, разбира се, към днешния празник и към тези хора. Тя е нашия човек, която е присъствала на... Да. Която е присъствала на много раждания, докато е била в АГ комплекса. Кажете някоя комична ситуация. Изключвам тази, където мъжете припадат. Комична ситуация е раждане на пациентка в кола, в буквалния смисъл. Бащата паркира автомобила пред АГ комплекса и започва да крещи и да вика: "Тя ражда, тя ражда!" И тя наистина роди в колата. Не успя да стигне вътре в болницата. А бащата за кое? Радва ли се, че прино се е родил детето или се е досва, че му отиде тапицерията? Ами нямаше такава реакция. По-скоро беше щастлив, че всичко е благополучно. Добре, да и последния въпрос, малко може би глупав. Защо толкова много викат тези жени, като раждат? Защото раждането боли е вълнуващо. А те ходили ли са в казармата да знаят пак там как боли, когато те кара да боядисваш и да лъскаш разни други неща? Марияна? Леле! Щастливи леле. Хора! Млади момичета, в казармата боли. Асистентки и професор Сербезо, които учат тези деца. Калчо, грях ти на душата. Да. Повече от раждането. Да бе! Сериозно ли? Ще бъдем в казарма съвсем скоро и ще видиш какво е. Значи ще дуел. Предизвиквам те на дуел. Ще го уточним при какви условия ще стане. Но като родилната болка, а в казармата, извинявай, не знам точно от какво ще ти дойде такава болка или ще ти причини някой. Но. Като отидем ще видиш. Само трябва да видим кой ще ражда. В казармата. Добре, роди! Чудно пряко включване днес ти, така че честит празник и на теб, честит празник на тези чудни дами около теб с златни сърца, честит празник на всички, които дават път и светлина на новия живот. Благодаря ти. На Баби Нем празнувате всички, които са се здобили с рожба през изминалата година. По традиция днес младите майки символично измиват ръцете на бабата, златните й ръце, къпала детето и помагала в грижите. Един от най-тачените обичаи в разлог е това, който събира млади и стари на голям празник на площада. Тази година той няма да се проведе така, но традицията ще бъде спазена все пак. И сега Деси Малинова ни води в един разложки дом, където има малко бебе, за да ни направи част от обичая. Деси, здравей! Честит празник на семейството! Честит празник на всички млади майки, които са родили от миналата година, от 21-ви, как ме гледа интересно. Аз знам, че това е моето бебче. Знам какво е, държа да кажа. Това е 9-месечния Алекс. Здравей! Вече станахме приятели с него. Вижте го колко красив, голям юнак е той.
Именно заради него сме тук, на този голям празник, за 9-месечния Алекс. Сега обаче ще го дам на неговата тетка. Разбирайте, на сестрата на младата майка. За да можем да присъстваме именно на ритуалът по измиването ръцете на бабата. Дали това е акушерка или това е бабата, която е помагала първите дни при къпането на бебето. Ще разберем сега повече от директора на Регионалния исторически музей. Госпожо Манова, защо се прави този ритуал? Здравейте и първо добре дошли в Разлог. Намирате се в едно уникално място, нашия град. Днес е специален празник. Град Разлог празнува Бабин ден по стар стил, където всички семейства, които имат деца под една годинка, участват в празник активно, пременени. Много интересно, много вълнуващо. И направо предлагам да. Да, този обичай е свързан, искам да кажа, с почет. Почета, която се отдава към бабата акушерка. Това може да бъде свекървата или специална баба. Днес сме в едно разложко семейство и сега ще покажем обичая поливане. Баба Искра сега ще измият нейните ръце от младата майка. Ива, да чуем с какви думи. Да измиеме ръцете на бабата, която е къпала детето с пиринска вода Бистра. Първо се дава сапуна, домашен сапун. И се полива три пъти. Където се излизнува сапуна е, така младите невести да ражда по-лесно. Където се излизнува сапуна, така младите невести да ражда по-лесно. Сега ще измие ръцете, ще ги забърши, така ли? Точно така. Сега ще си забърша ръцете бабата и ще бъде дарувана с зелена шамия. Която... Шамия какво ще рече? За братка, която се поставя на главата. Специална зелена. Ами, колайте невесто! Да расте висок, здрав, като пиринските боре. Да дочекаме годеж сватба, да е жив и здрав. Амин, дай Боже. И искам сега, ако може, да покажете... И чорапки от бабата. Бабата оплела и чорапки. Ако може сега и да го зацедите, да сложим в това цедило, както си му е традицията. Това всъщност е и уникалното в Разлог, защото се прави едно невероятно бабино хоро, в което играят бабите, всички баби, които имат бабинче и детето е в това цедило, то име на гърба, играят заедно с него. Ще се опитаме колкото се може по-бързичко да го направиме, да зацедим това детенце. Нали така се нарича? Първо то ще бъде повито в една пилена, която е специално приготвена, пилена на бабки. След това ще бъде завито с цедилката и ще бъде поставено на гърба на бабата. Искам да обърнете внимание, че цедилката е с звездици и ще бъдат закачени чорапите, които са дар от бабата. Бабата по този начин се приготвя и отива на централния площад, където започва бабиното хоро. Айде сега да видим как ще го зацедиме. Така, имаме една изненада за вас буквално в последните минути, тъй като няма как да се направи и на хорото. Голямото хоро, което съдържа около 100-200 баби в Разлог, ние ще го направим тук на живо от дома на младата майка Ива. Първо излиза баба Искра. Такава е традицията. Различно хоро, виждате, има, макар и по... Чувате и виждате, защото аз от тук насетне нищо не чувам, но със сигурно ще се включа в традиционното бабино хоро. Хваща се на хорото, деси и не му мисли. Благодаря ти много за това пряко включване. Децата са голяма радост, но и голяма грижа, казваше пък моята скъпа баба Мария. И е точно така. Ако имате бебе, от сега мислете за детска градина. Още повече, че от тази година влизат в сила нови правила за прием в детските градини в София. Прясна новина. Предвижда се промяна в принципа за уседналост, за да няма злоупотреби. Това значи, че по-голям шанс за прием ще има децата, чието семейства живеят повече от 3 години в София. Вижте подробна информация на сайта ни bnt.news.bg и в посвета и у нас, разбира се, приятна вечер.